Лицемерие, опаковано в целофан. Нека помислим малко какво точно означава фразата „Аз съм за Украина“. Когато един човек се обявява в защита на друг, според вас, какво трябва да направи? Нека ви го представят така. В един квартал между децата в два блока има вражда. Един страхливец иска да набие един батко от другия блок и да му превземе блока, но не отива сам да се бие, а се съюзява с много други, които да ползва като сила. Обаче баткото от другия блок има бухалка, голяма, с която да се пази. Страхливия бабаит обаче праща да се бият за него малки наивни и глупави хлапета и за тази цел им дава пръчки в ръчичките. Разбира се, няма как да победят баткото, но това се повтаря и повтаря и няма как да спре, защото дечицата са наивни и вярват безусловно на страхливеца, че все някога ще победят този уж лош батко, а той в това време им раздава за утеха лъскави бомбонки. И през цялото това време от терасите на блока всички в купом им подвикват: „Слава на страхливеца! Ние сме с вас!“ И разбира се, за да покажат и те своята лоялност и подкрепа, кой каквато вейка има в къщи прибрана, стара дъска за изхвърляне, мята долу през тераста на полянката, за да ги ползват децата в бойните им действия. И продължават, разбира се, да наблюдават хода на събитията с интерес, кой директно от тераста, кой по Фейсбук. А това, че по време на боя долу в двора имат деца с пукнати глави и някои дори се търкалят кърва в прахоляка, това изобщо не ги засяга. Те искат да видят как лошия батко, защитаващ своя блок, ще бъде победен. Грубо звучи, когато е представено с участието на деца, нали? Истината е, че няма значение на колко години си. Винаги трябва да си миротворец. Без значение от възрастовата група на страните в конфликта. Мисля, че ви стана ясна картинката. От няколко дни наблюдаваме най-грозната ситуация, която някога изобщо се е случвала по време на война. Как се пращат на сигурна смърт войници без абсолютно никакъв шанс за успех? По сведения на различни медии, над 7500 украинеца са пожертвани за интересите на Америка и на НАТО от 4 юни до сега. Самонадеяни и, разбира се, силово принудени от продажното си правителство да се бият, те тръгват напред с заповед на командването им да стигнат до Москва. Да, ама не. За сега не могат да се придвижват дори 500 метра с цената на невъобразими загуби на хора и техника. Без въздушна подкрепа всякаква атака е обречена на гибел. Това го знаят вече и децата в училище, за Бога. Няма нужда да сме военни експерти, за да разберем какво се случва. Как фашистския режим на Украина събира на сила от улиците деца и старци и ги изпраща на фронта. Как ако тези, които не искат да бъдат убити от руснаците и направят крачка назад, биват убивани в гръб от своите? Как си вярват, че със старата западна техника могат да се борят срещу нова и по-модерна руска такава? Как всички западни лицемери говорят колко са загрижени за Украина и колко много я подкрепят, а в същото време въобще не им пука колко украинци ще умрат? Както го казва и самия Ричард Блек, бивш сенатор на САЩ. Ето какво точно казва той. United States and NATO, we do not care how many Ukrainians die. Not civilians, not women, not children, not soldiers. We do not care. А в същото време им повтарят с широка подкрепяща усмивка: ние ви подкрепяме, френдс. Какво точно подкрепяте? Вие не сте за Украина, вие сте против Русия. Ето това ви натрапва американското правителство с помощта на лицемерните тях подобни глобалистки правителства по света. Ако си за някого и му желаеш доброто, няма да му даваш в ръцете пръчки и да го караш да се бие за теб, което ми напомня за битките между индианци и бледолики. Стрели срещу огнестрелни оръжия. Ако искаш доброто на някой, ще го принудиш да се спре и да преговаря за мир. Ако искаш някой да е жив и да не бъде нараняван, твоя задача е да му помогнеш и да направиш всичко по силите си той да не страда. А те какво правят?
Крещят по площадите слава, ние сме с вас. Развява знамената на една обречена и хвърлена в бездната на смъртен провал държава и мислят, че така им помагат. Няма такова нещо. Има едно огромно смъртоносно лицемерие. Но лицемерието не свършва само до тук. Както споменах преди малко, всички се надпреварват да помагат на своите любимци. Обаче в същото време помагачите си подновяват арсеналите. Каква по-добра възможност от това, че има конфликт и там да се дадат ненужната им вече и остаряла техника? Техника, която е на над 30 години. Наскоро се видяха и американски снаряди от 1996 година. Те не са се взривили. Защо ли? Доколкото знам, без да съм военен експерт, и бомбите си имат някакъв срок на годност. Всички западни медии тръбят, че откакто е започнала операцията, видиш ли, ей сега на Русия ще свършат снарядите и бомбите. Да, ама не. Докато Запада се прави на велик помощник на Украина и им дава от тук от там по някое леопардче, което е вече излишно на въоръжението им, в това време руската военна промишленост бълва по 100 нови танка Т-90 на месец. На месец! И това са само танковете. Ами останалото? Руската военна промишленост в момента процъфтява. И това не е само мое мнение, а го казват именно западните експерти. Преди около седмица, не знам дали сте чули, какво каза и китайския президент. Той каза, че Китай не помага на Русия в момента по абсолютно никакъв начин, както твърдят на Запад. Каза също, че ще се намесят тогава, когато се наложи, ако има опасност за Трета световна война. За сега, каза той, ние сме единствено наблюдатели с интерес на събитията, как Русия сама побеждава 50 държави. Какъв е изводът от това, което ви говорих до сега? Лицемерие, опаковано в целофан. Кое според вас е правилно? Да казваш, че подкрепяш някого, а в същото време да му даваш оръжие в ръцете и да го пращаш на сигурна смърт, или да направиш абсолютно всичко възможно да се преговаря и да не се стига до война и до смърт? Нещо, което ние от Възраждане тръбим и призоваваме още от самото начало на този конфликт, та дори и много преди него. Всеки разумен човек на тази планета знае много добре правилния отговор, а останалите глобално заблудени люди, които не виждат по-далеч от доларовата банкнота, развяваща се ето така пред очичките им, няма как да го проумеят, няма как да го разберат. Тук все ще се намери и някой всезнайко, който да каже: хайде пак малко руска пропаганда. Не. Само безумец би сметнал това за пропаганда пред опасността България да се окаже военна зона на чужд конфликт и да започнем да губим хиляди български мъже. Не вярвам да има и българска майка, която да изпрати чедото си в подобна война. Аз лично не бих. Изобщо не иде реч за чужда пропаганда, а за родината ни. От две седмици имаме нов стар кабинет и цяло кутило с министри, изпълнени кой от кой са по-безумни идеи. По неведоми пътища Тагарев се оказа министър на войната. И това не е мое твърдение, а абсолютната истина, предвид категоричното му намерение да харижи на Украина и малкото ни останала военна мощ. О, не ви се вярва вероятно, това ви звучи като абсолютно научна фантастика. Ще ви припомня само, че новият американски посланник идва от Хаити. За тези, които нямат достатъчно информация по темата, нека просто да проверят какво се случва там. Аз вярвам, че рано или късно правдата ще победи. Защото когато светлината се бори срещу мрака, светлината винаги побеждава. А в заключение ще кажа само: Бог да пази България!